Doktor se s tobom, momčo! Sve, ja ne znam, kažem, mogu ja sam putvaći. Desi, imamo jedin problem. Днес снимаме при Тото в зала 26 февруари. Аз мисля, че кажеш 26 епизод. Не знам кой епизод е в зала. Решихме февруари месец да направим две. Защото е най-краткият месец в годината. Плана не е да правим две по принцип. Плана е да си правим едно в месеца. Но този да се напънем и да направим две за наш кеф. Защото е най-малко дни разполагаме, решихме да направим най-ново неща. Залата пак е продадена. За което съм изключително благодарен на всички. Днес е деня, в който снимаме Сидни Загубезни. Днес ми беше, дойде при мен сами хост в студиото, да пием по кафе. И от вратата влиза и вика, искам прошка, давам прошка. Страхотен е сам. Той е тук, между другото, в залата. Днес имахме един проблем. По принцип влизаме в залата към 2 часа и започват момчетата строеш на сета. Обаче сега трябваше да стане в 4 часа това нещо. Другите две камери ги сглавяме за сцена. Смисъл, тия са ни важни. Се добре. За безпари толкова. Мончо! Търся с тоба, Мончо! И имахме много малко време, в което да построим сет. Сетът този път отново е различен, защото миналия път имахме малки преправения. Направихме масата по-къса, преместихме сета по-назад. Много е ниско, човек. Добре да сяпкаш. Защото на него пък ще му дое ептен ниско. Аз съм 10... 4 см по-ниско от него. 10, да. Това промени и осветление, промени всичко. Сега този път сета трябва да върна старата му позиция. Преправихме пак масата в стария вид, по-висока. И имахме повече работа. От друга гледна точка, момчетата, които по принцип са режийния екип, оператори Каспара, Кико и Петър Симов, тях пък ги няма. Това означава, че момчетата, които правят сета, ги няма. Имаме трима нови, които трябва да обучим днес как да стане. Може да не се представите. Казвам се Иво. Да. Здрасти, Иво. Бих казал, че съм на 23, но не съм. Ага. От София. Виж колко е. И съм ерген. Следващия сезон. Да ви преместиш от клас. Това са ти част от операторските. Да. Така е с нашата фирма. И да мина преглед преди това. Да мина преглед. Да, преглед. Да зареди. Технически сменима слой филтър. Да. Не, трябва всичко да е така. Да, май тук така да смениш, да не ходиш, нека е сервизина скъп. А пък ние разполагаме с най-малко време, което разбира се създаде малко неудобства. Хората, които бяха и преди нас в театъра, казаха, че се изнесат в 4, направиха го в 5 и постоянно имаше малко напрежение, но здравословно напрежение. Въпреки това момчетата пак се справиха, екипа ми е върховен, страхотни са. Екипа на Любо Цънков, въобще страхотни са. Всички се справиха на време, всичко е готово. Бате Пешо е на място, имаме звук, решихме да не слагаме колони, а да слагаме иниери. Ето ги. Много от хората ги няма. Мончо болен, нали вече казах, Каспар, Симов и Кики ги няма. Хаджи и Ванчето също ги няма, те са в Италия. Те ме предупредиха, Тото, недей да правиш предаване на 26-ти, че ще бъдем в Италия. И ми се обади Ани и вика, предаване на 26-ти, аз викам, бе имаше нещо. Викам, добре, окей, предаване на 26-ти. И отидех и им казах, те им стана зле. Гостът днес е шеф Манчев, на който аз много се възхищавам на работната етика, на това, че отстоява правото си и дори когато не е в правото си, но има принцип, го отстоява и много се вдъхновявам от него. Телевизия. Как се казваш? Варна съм, Виктор се казва. Ама от Варна ли пътуваш и от Варна? Да, специално отидох предишните два пъти, исках много да дойда, не успях. Изпусна бърбатов и слава. Изпуснах, да, за съжаление, но няма значение, тъй като сега това една изненава, кажа малко, аз съм потвач. И фрути бъде, ама той е шеф. Виж? Да, пък шеф. Да, просто съдбата си знае. А за Варна билет купили си за това нещо? Още не съм си купил, но с брат ми ще си купил. Да, вече остават 3 месеца, а залата на половина вече. Ще продадеме, ви сте види този месец. Бил ли си в подкаст? Не съм бил до сега. За първи път, но правя лидер клас, което е много, също много силно нещо, което е с учителни видеа за това как да правиш бизнес. Бил ли си преди в
Интернет. Много от нещата, които правят с Lidl, съм бил в интернет, защото снимаме много за YouTube. Първо, двете яки неща са, че правя неща, които обичам. Това е черешката на тортата и кошмари кухнята. Любими мои предавания, предавания, които ме изградиха като човек, които ме направиха наистина това, което съм в момента, защото през тях израснах страшно много. Защото бил ли черешката? Тото не е бил черешката, всеки път отказва да бъде, накрая ще му кажа, викам, ако не ми обещаваш, ще бъде в черешката, нали една поща направя. Чуваш ли ме? Мой баща е готвач. Обичам готвенето. Не само храната, обичам и самото готвене. И няма търпение си говоря с него за този сложен бизнес. Според мен това нещо, ресторантьорския бизнес е един от най-сложните бизнеси в страната. Той се влияе много. Влияе се от времето, от храната, от цигарите, дали може да се пуши, дали не. Като ги забраниха, ресторантите останаха празни. Той се влияе от всичко този бизнес. И той изковава едни много порави хора. И в момента тук е той. Кошмар. Истински кошмар. Но той е кошмар за неможещите. За можещите предполагаме много приятен човек. Така че не е търпение да направим с него един хубав разговор. Книгата му съм я чел, разбира се. Много преди да стане на въпрос, че има вариант да ми гостува. И се вълнувам се. Бил ли си преди на театрална сцена? Не съм бил. И сега ще се излезеш пред 400 човека? Нямам проблем, аз излизам пред 1 милион всяка вечер, така че не ми пречи да излезе пред 400 човека. Ема сега са 400 на живо. Това няма никакво значение. Това е въпросът, е да се чувстваш такъв какъвто си, да вярваш в това, което си. И наистина, когато говориш от сърцето и душата си, няма значение пред кой говориш, защото си ти и си себе си. Това е най-важното нещо. Така че нямам проблем да излезе пред който да било. Баща ми е готвач. И има чувството, че идва пак, нали, човек в този статус. Но този статус е готвач, но аз им чуш, че е статуса баща. Разбираш? И е по детски начин се върху. Хубаво е. Днес ще бъде много хубаво. Надявам се да се забавляват хората в залата. Самото изживяване. Погледнах тук отстрани, облекли са се, оправили са се. Като на театър. Започва да се създава едно такова много приятно усещане. Правяки го това нещо, че хората се оправят, вълнуват се, че ще дойдат да гледат подкаста на живо. След това си представям, че отиват на вечеря, после на дискотека. Става една такава много приятна култура. И ние сме част от тази брънка. Хубаво да знаеш, си част от едно такова изживяване на хората. И ти прожи, може ти посилай ме пак едно, две, три! Няма проблем, че да. В предаването с Соли обявихме, че тръгваме на турне, колкото и да се майтапеше той с нас. Да уточним. Естествено, той ходеше на турне с 15 града, но като изпълнител Слави Трифонов. Аз с неговото предаване ходил само Слънчев бряг. Аз го казах и се помайтапих с него. Слави е страхотен човек. След това ми се обади още 5 пъти. След предаването. Вълнува се. Ей, сега ще стане много яко. Хубаво ли стана предаването? И тогава казах, че ще ходим на турне. Малко скромно турне. Варна, Бургас, Пловдив. Все пак е подкаст. Ако искате да дойдете на участието ни, имаме повече от 15. Така че заповядайте и в другите градове. Във Варна сме на 12 Във Варна сме на 12 юни в Летен театър. На 14 юни сме в Бургас, Летен театър. И в Пловдив на 16 юни Летен театър. Залата във Варна вече е наполовина, остават 3 месеца. Надявам се да продадем 3 пъти тази зала. Представя си! Представя си, идваме да снимаме 2-3 предавания. Както иде? Билет има в описанието, в линка в описанието. Отидете и си купете. Брат, не виждаш се? Застана пред камерата. Аре малко стегни се. Какъв е живота? Очаквам ви на турнето. Искам да чуя силните ви, ама наистина силни. Искам да избухнете както си му е реда, защото започва шоуто. А именно време е да посрещнем моя гост днес. Шеф Мълче! Много благодаря така, както ме представи. Не. Ами то за мен е год, бе. Да. Аз ти благодаря, че прия си ни гост тази вечер. За мен е привилегия да съм тук и цък. За първи път участвам на такава сцена. Аре, стига, бе! Пепи, всичко точно. Всичко тук. Всичко звук и жица. Какво беше направил тото с този микрофон? Кой е микрофон? И той седна и го изключи. Брошка? Не, мисля, че шеф Манче го беше изключил. Да, той неволно го беше спрял.
Може и той да се изключи микрофона, защото пък той... Просто беше, че го правихме на време. Да. Преди да стартираме. А пък аз наистина съм очарован от всичко това, което ми се случи тази вечер. Не го очаквах, наистина беше уникално преживяване. Здорово срещи, банда! Хареса ли ви? Да, много хубаво. Здравейте. Супер, Таня, много. Хареса ви. Ще се време при мене, ще покана на гости за семейството. Приключихме предаването с шеф Манчев. Беше много готино, той беше много откровен. Човека не знаеше къде идва и си изкара топ. Беше си взел децата, жената, приятели. И според мен си изкара много хубаво. И аз си изкарах много хубаво. Много честен, много лесен човек за разговор. Говори си, не на тавана, не на свян. И си е професионалист човек. И си отстоява на принципите. Това ми е така, това ми е така. Точка. Изгодно, неизгодно, ако искате. Много интересна история разказа за кошмари в кухнята, че ги преживява душевно нещата. Аз винаги си мислил, какво го вълнува за тия. Той ги храни, защото няма ги види утре. Той се оказа, че той после ходи в тия ресторанти. Помага им. Абе, много готин. Трябва да гледате разговора. Ако сте попадали на документарите, което е излезнало, предполагам много след разговора. Слави ми е звънял. Трябва да се обада. Извинявай. Беше много хубаво. Айде. Върнем. Гаси. Татко, видиш къде е мило, аз се обличам и се качвам горе. Ще искаш да го снимаш това, нали? Ей, нахално момче си ти, бе. Нахално момче. Глед ся. Добре, че е мем. Добре, че е мем, Ватко, че той екип, никакъв екип не е. Какво правихте днес? Аз се е вашата роля. Аз жълтона поимаш там, аз се наредих. От не ви от кухо момича. Да, ама беше жълтона.